Добра година отчитат пчеларите от Кюстендилско. Добивът на мед е около 10 кг за кошер, като смъртността при пчелите е малка или почти никаква в сравнение с последните години. В Кюстендилско има около 1100 пчелари с около 3000 кошера. Като проблеми през тази година пчеларите отчитат променливите метеорологични условия, недоброто държавно финансиране, акариите, както и болестта нозема церана. Ами като цяло, изминаващата 2019 година беше меко казано странна. Пчелните семейства изимиха по-силни, отколкото бяха зазимени. Развиха се изключително бързо и много добре. И точно когато се надявахме на добри добиви, вследствие метеорологичните аномалии и непрекъснатите валежи, започна един нагон за роене по пчелите, изключително силен, много сериозен, което доведе до много работа за пчеларите, както и до много рояции или пък създаване на отводки, след което настъпи сериозно засушаване и се разчиташе основно на билките, които успяха да оцелеят. Като цяло добивите бяха около 10 кг средно на пчелно семейство, което за нашия регион се приема за добро. Стоицов посочва, че сред основните проблеми пред пчеларите е невидимите отравяния на пчелите с пестициди. И там пчелара губи пчелните си семейства без видими причини. Пчелното семейство изведнъж ослабва и на пролет загива. Няма мъртви пчели или дори да има не се доказва. Лабораториите не установяват тези неоникотиноидни пестициди, които са положени още при обработката на семето за засяване. След което по вегетационен път минават през стеблото, отиват в цвета, оттам в нектара. Пчелното семейство пренася в кошера този заразен нектар, вследствие на което живота на пчелите се скъсява и вместо зимната пчела, вместо да живее 5-6 месеца, тя живее 2 месеца, при което семейството загива. По този повод е хубаво да се отбележи течащата в момента инициатива за пълна забрана на пестицидите в Европейския съюз, като изискването е да се съберат 1 милион подписа, но тази цифра изглежда огромна, но всъщност за България бройката е 15 000 подписа, което съвсем не е непостижимо. И друг проблем е с опрезитеността с акари. За съжаление, голяма част от колегите или не ползват подходящи препарати, или въобще не третират, не спазват указанията, което води много често до вторично опаразитяване на семействата. Дори конкретният пчелар да е успял да изчисти напълно, което е невъзможно, пчелното си семейство от акари. В топлата есен пчелите успяват да си разменят по цветовете на растенията акарите и се явява вторично опаразитяване, затова е изключително важно и късното третиране. Друг сериозен проблем, който се явява от няколко години и създава проблеми, това е така наречената нозема церана. Тя е изключително опасна, тъй като няма клинична симптоматика. Пчелара не може да установи наличието на заболяването. Единствено трябва да разчита на външни признаци, пълзене по пчелите, намаляване на пчелната популация и лошото е, че за момента към нея няма лекарствени средства, които да са ефикасни. При нас разчитаме единствено на диворастящата растителност и билката, докато в Северна България, да кажем, разчитат на селскостопанските култури, рапица, слънчоглед. Така че за нашия регион 10 кг от кошер е средното, което, нали, спрямо това, което са споделили колегите и от моите добиви. Ами основните проблеми през тази година е метеорологичното положение. Навсякъде глобалното затопляне влияе както на пчелите, така и на всички други организми. Растежа на цените на горивата, което пречи на подвижното пчеларство. Той се оскъпява, то не пречи, оскъпява подвижното пчеларство, оскъпява карането на платформи за опрашване, което вече започва да се търси в нашия район, особено за черешата и други овощни видове. Болестите по пчелите, те са перманентни, акара трябва да се третира едно постоянно,
смисъл в позволеното за това време. По-големият проблем е набавянето на лекарства. Тук разчитаме на две магазинчета, които имаме в нашия град, или доставката от нашето дружество, което помага така на пчеларите за набавянето на различни препарати или подхранка за пчелите. Ами, тази година, да благодарим на Бога, нямам голяма смъртност. Единственото, което съм успял да направя, увеличение на бройката. Преди този момент ми бяха доста по-малко. Топлото време позволяваше доста дълго време пчелите да летят навън и да събират каквото останало в природата за тях. Мисля, че съм се справил на време и съм сложил необходимите препарати за лекуване на акара. При последния преглед пчелите бяха доста чисти, нямаше проблеми. Така че с тези препарати, които аз използвам, се получи успешна борбата с акара. Та година, в сравнение с други години, за мен беше добра година, с изключение на зимата, когато ми загинаха 125 кошара. И това беше проблем от миналата година, явно беше останал това проблем, защото тук около моя пчелин беха насадили много слънчоглед и ГМО, и царевици, и други неща. И самата година, минала годишната, беше лоша и в течение на всички тия неща кошерите ми загинаха. На тая година тия, които останаха, са си живи и здрави. По годината като година, може би тук в този район не е имало такава година. Не знам на какво се дължи, нямаше много дъждове, а пък имаше паша. Защо така се получи обикновено? Трябва да има и превалявания, изискват пчелите и да имат определени количества валежа, а на този етап тази година беше доста суха. Еми, добивите не са много в сравнение с Северна България, по около средно към 10 кг. Ама тук у нашия район, като изведеме 10 кг на това количество кошари, е добре. В смисъл, аз продавах от водки от тия 125, продавах и други неща, и майки, и така нататък. И затова, примерно, на малко кошери бях служил магазините, така или иначе, на това малко количество средния добив 10 кг е добре. Даже отлично. За мен е достатъчно, защото аз, примерно, какво като изкарам 5 тона мед, аз не мога да го реализирам. И сега в медарната тук имам 3 тона мед, няма как да го продадем. Сред проблемите, които читат пчеларите, е и подпомагането от държавата в лицето на Министерство на земеделието, храните и горите. Единствената помощ, на която пчеларите разчитат, и то само регистрираните като земеделски стопани, това беше мярка De Minimis, по която бяха отпуснати по 7 лева и 48 стотинки. Другото е така наречената пчеларска програма или програма за развитие на пчеларството. За съжаление, по нея ресурсът е доста голям, към 7 милиона, но е целево насочен към закупуване на пчелни кошери, пчелни отводки, пчелни майки. От новия програмен период бяха включени инвентар, като центрофуги, разпечатващи вани и ножове, но по тази програма успяват да се включат около между 500 и 800 човека от цялата страна, което е крайно недостатъчно на фона на 17 000 пчелари. Категорично пчеларите заявиха, че годината е добра за пчелите в Кюстендилско. Като има добита стокова продукция, пчелните семейства са се развили добре и са се запасили с достатъчно хранителни запаси.